си прочета едно мъжко хоро. Всъщност аз го знам, ама си го държа като пищов. Прибраха стадата. Не найдоха паша. В хамбарите тичат оплачени мишки, гайдарят допива поредната чаша и косия мях ще надуе с въздишка. 2 чана за дългото нямане знаци висят над вратата на кръчмата бедна. Мъжете си бършат с ръкави и мустаците от пиви на гладно от менчето медно. Съдбата им плява баластри и крици. Змия пепелянка ли не да се гуши, но писне ли гайдата с гласна вдовица на пода ще паднат и скръп и кожуси. Забравяй вече на лятото зноя небръснати 9 недели и груби, да е здраво се хващат за тънките пояси с ръце, като клони на стари горуни. Земята по тежките стъпки изпъшква, гърми по тавана падали над кото, хорото е бавно, псовнята е мъжка. Твоята мамица мръсна, животе.